Здравейте, казвам се Михайла Димитрова, рехабилитатор от Медицински университет към учебен център Европа. Аз ще ви провеждам обученията по всички нива на масаж. Ще си започнем с класически масаж, лечебен масаж и спортен масаж, първо ниво. Какво трябва да знаем в началото, за да провеждаме масажа? Трябва да знаем основните противопоказания, т.е. при какво не се прави масаж. Масаж не се прави при болни, при хора в психично състояние, нервни, превъзбудени. Не се прави масаж при бременни, въпреки че е възможно до 4 и 5 месец, в зависимост от корема и разположението на тялото. Не се прави масаж при разширени вени, тромбов лебит. Не се прави масаж при псориазис, кожни проблеми, изгаряния от слънцето, обриви. Също не се прави масаж при туморни образования, които не знаем в случая какви са доброкачествени или злокачествени. Съответно, ако видим по клиента някакъв проблем, нещо, което е непознато за нас, го питаме. Съветваме го, че не е хубаво да се пипа, ако той самия не знае какво е. И съответно при бенки, брадавици, изпъкналости по кожата, отново не правим или ги заобикаляме, в зависимост от това дали знаем какви са доброкачествени или злокачествени. Ако са доброкачествени, просто ги подбягваме и ги заобикаляме. Това са противопоказанията, които трябва да знаете при самия масаж, при започването на масажа. Също едно от най-важните неща е за нас самите изисквания към масажиста. Да бъдем здрави, да бъдем добра хигиена с бели, чисти или светли дрехи, които са предпоставка за чистота. Да бъдем с прибрани и вързани коси, да няма нищо по нас, което да дразни клиента, накити, бижута, пръстени. Също да бъдем без маникюр и ногти, които ще пречат по време на масажа и ще причиним дискомфорт на клиента. Трябва да бъдем с топли ръце, предварително загряти. И трябва да знаем, че не е добре да разпитваме през цялото време клиента за неговите битови проблеми или за живота, освен ако не става въпрос за здравето и състоянието му. Другото важно нещо е клиента също да бъде чистоплътен, добър външен вид и съответно той да бъде здрав, да не зарази и нас. Също е важно да знаете как да оказвате сила, без да натоварвате ръцете и пръстите си. Това е от положението на тялото. Трябва да стоите изправени добре в кръста и тежестта да се поема от краката. Ще покажем това, стойката, която трябва да изпълнявате. Трябва да бъдете до самата кушетка, като сте леко встрани, тялото и кръста е изправен и тежестта се пренася от крак в крак. Заемате положение, което ще пренася тежестта от единия крак към другия крак, въртейки се от кръста и така запазваме кръста изправен. И масата или кушетката, на която работим, трябва да бъде на височина, която да отговаря на вашия ръст и размер. Когато се отпуснете ръцете право надолу и целите ви длани легнат на самата кушетка, това означава, че височината е достатъчна за вас. Ако се опъните ръцете и те са в случая по-нагоре и кушетката е по-надолу, това означава, че кушетката ви е ниска и вие ще имате болки в кръста по време на работа. Затова трябва да вдигнете кушетката до размера на ръката си. Или обратното, ако тя е по-висока, а ръцете са ви по-надолу от нея, това означава, че трябва да смъкнете кушетката до вашето ниво на ръцете.
Другото важно нещо по време на масаж е да знаете, че трябва да бъде добре заглушена светлината, да не бъде добре осветена с ярка светлина, дразнеща очите на клиента. Трябва да бъде по-заглушена и бледа светлина. Трябва да бъде добре затоплен кабинета около 22-24 градуса температура и трябва да има добра релаксираща, отпускаща музика, която е предпоставка за още по-добро релаксиране и отпускане на клиента. Това са нещата, които трябва да знаете за провеждането на масажите и всичките терапии. Сега ще обясним времетраенето на всяка процедура и кой похват по колко време се прави и всяка част от тялото колко време да я отделяме. Всеки похват можете да го повторите няколко пъти, секунди, няма значение, зависимост от това площта дали и колко похвати позволява. Можете да се ориентирате като всяка част от тялото и я обработваме за определени минути. Сега ще обясним коя част за колко минути обработваме и така можете да си подберете зависимост от похватите, които могат да се използват, колко пъти да ги повторите, кои да направите, за да се поберете в тези минути. Класически масаж на гръб отнема около 20 минути. Най-много, понеже гърба, като се отпусне, се отпуска цялото тяло на клиента. Вече зависимост от клиента колко време иска да му отделите на гърба. Масаж на глава е 3-4 минути. Масаж на ръцете отново е по 3-4 минути. Масаж на краката отзад отново е по 3-4 минути. След това обръщаме клиента, като показваме момента, вдигаме кърпата така като параван, за да може клиента да се обърне без да го гледаме. И когато видим главата да се е обърнала в другото изходно положение, поставяме отново кърпата върху него. Така става обръщането на клиента. Повдигаме кърпата от единия край, правим параван, зад който той се обръща и отново поставяме кърпата върху него. Масажа на крака отпред отново отнема по 3-4 минутки. Ръцете и те са по 3-4 минутки. Корема също е, може да е 2-3 минутки, по-малко от ръцете. Гръдната зона отново е 2-3 минутки. Шията около 1-2 минутки и лицето отново около 2-3 минутки. Класическия масаж на цяло тяло е в рамките на 60 минути, но пак зависи всеки клиент на коя част иска да наблегнете от тялото. Лечебната процедура Плексит отнема около 20 минути, за да може да повлияем хубаво и добре на самото заболяване, да се отпусне и да постигнем желания ефект. Дископатията отново я обработваме 20 минути, за да може да повлияем добре. Ниско и високо кръвно също правим по 20 минути, за да можем да подобрим състоянието на клиента. Спортния масаж на цяло тяло го правим за 40-45 минути. Ако работим само отделни части на тялото, зависимост от спортиста, правим за около 20 минути. Примерно крака отпред и отзад 20 минути, ръцете отпред или отзад 20 минути, гърба 20 минути. Ако искате да комбинирате гръб и ръце, отзад правите 20 минути и 10 минути ръце. 30 минути. Така комбинирате
всяка част от тялото, като спазвате тези минути. Сега ще обясним, когато дойде клиент на процедура. Посрещате го с добро възпитание, поканвате го в помещението, мястото, където работите, в салон, студио, спа център. Поставяте го да се съблече, като му казвате, че е хубаво да се съблече по бельо и го оставяте самостоятелно да се подготви за масажа, като му кажете какво изходно положение да заеме. Изходното положение може да бъде лицев лек, легнал по лице, или тилен лек, легнал на гръб. В зависимост от процедурата, която правите. И излизате от кабинета, като го оставите да се подготви самостоятелно. Пак е хубаво да е загрята предварително стаята, кабинета, центъра с добро осветление и добра музика. Когато е готов клиента, той ви съобщава или вие попитвате и така влизате, като го покривате с кърпата, ако той не се е покрил, и започвате да си правите масажа или процедурата, за която е дошъл. Сега ще обясним как да протичат обученията. Гледате при започване на класически масаж първото видео, след това намирате модел, човек, манекен, на който да практикувате това, което виждате. Гледайки видеото, го правите на съответния от вас избран модел. След това си прочитате материала от учебника. Отново преглеждате видеото и го правите отново с модела, гледайки видеото. Така около два пъти е хубаво да повторите едно видео практически с прочетен материал и когато вече се чувствате готови, без да гледате даденото видео, си правите самостоятелно масажа на отделната част, за която сте гледали видеото. И така преминавате към следващия урок. Отново гледате урока самостоятелно, без практикуване. След това го правите на модел или манекен, избран от вас, гледайки видеото, прочитате темата в учебника и след това отново си правите, гледайки видеото, масажа върху избрания от вас манекен няколко пъти. И вече самостоятелно, без видео, правите масажа на отделната част върху избрания от вас модел. И така отново преминавате към следващото видео. Когато направите отделните видеа самостоятелно, в края на учебната програма си правите самостоятелно няколко пъти класическия случая масаж или лечебните процедури. По няколко пъти правите масажа на цялото тяло. Така ще успеете да затвърдите знанията и да научите хубаво нещата.